И Коста, хора, аз съм Иво 01 и тук до мен е Кристиан, който е сикър. Аз съм Хайдър. Аз съм Хайдър, муха. Чик няма намериш, казвам ти. Може да ме намериш. Да, аз съм... Букшел. Да, че аз съм единият сикър и ти си... Да, ние сме двама играча, един сикър и един Хайдърс. Защото, не знам, няма много хора в сървъра. Как падна? Чува се нещо, как падаш. Да, виждаш? Пингвин 1501. Да, той може би не се казва... Как се казваш, като снимаш клипчета, бе? Кристиан. Кристиан. Чанък. Кристиан е по-яко, ама както и да е. Чукам. Да знаеш, има Криско 21. Такъв дет снима клипове. Няма намериш, браточка. По-внимателно натискай W, защото се чуваш много гадно, Крис. W, човек. Какво си букшел? Не, няма да ти кажа какво съм. Майко, как се приби... Ти видя ли ма? Не, просто чувам как се прибиваш. Да, виждаш ли ма? Не. Да. Що ти казвам, аз като ти казвам, че ме намериш. Целта е да ме намериш. Преди малко те видях, да. Това е, повече няма да ти кажа. Хора, 100 секунди, така да няма. Аз пък я в тия, виж ма къде търся. Тъп! Уби ме, ай пак. Сега са падна сикър, карай. Ама аз ти казах, че съм букшелф. Признай си, че казах, че съм букшелф, нали? Признай си, чу, че казах, че съм букшелф, нали? Не. Аз ти казах, аз как букшелф. Аз къде си? Нима ли виждаш, бе? Не. Ти виждаш ма? Да. Къде съм? Ами в момента сега се криш зад динята. И къде си? Пред тебе съм. Не казвам! Карай, бе, голяма работа, и сега играем. Да. Ама защо не се джойна? Я се натисни в динята. На коя дина? Как не може да се джойниш, бе, човек? Двама плеера. Пише двама плеера, какво лъжи, че не са джойнал? Може да. Колко време става да играе тая? 4, 3, 2, 1. О, пак съм такова. Сега бе, аз пак съм пикър. Аз съм такова нещо, че го няма никъде. Може да не ме е открие. Не му казвайте. Къде съм? Нищо. И да, аз снимам с бандикам. Защото имам... Без като натисах него, започнах с него да снимам, викам, добре. Няма да ме намериш. Стига. Ко правиш, е? Видях те. Да. Къде? Къде? Видях те. Виждаш ме? В момента не. Ама, преди малко те видях. Сега те виждам. Гама, виждаш? Сега се оглежда се нагоре. Да, оглежда се нагоре в момента. И удряш. В момента си въртиш главата, преди малко се въртя по някакъв страна. Сега слизаш по стълби. Не слизаш по стълби. Грешка. Да, сега слизаш по стълби. И няма откриеш. В смисъл, може да ме открije, не съм на чак толкова скрито място.
Айде бе човек, не мога да ме намериш ли бе, злака се бе. Аз съм такова блок, че го има само един път в това, два пъти. Опа. Ще го има само два пъти в мапа. Да не е солидно, Не, да, май. То солидно блок ти изглеждаш, Въй, не човек, няма ти кажа. Един сикър и един хайдър. Малко е тъпичко, те малко много кипче да му обикадаш, да не можеш да ме намериш. Цъкай на всеки да маса на такова място, ти мога да цъкаш много. Не мога да те? Не мога да ме намериш, човек, казвам ти. Взема да бягам ли нещо от някакво мръзна ми да спя. А, не, няма. Фак! Не. Топо. Как разкарвам студено. Студено, материята ми свърши, студено. Много студено, вече замръзналото кралство. Аре бе, човек! Да знаеш... Кой направи хубаво няма да иш? Знаеш кой е трудно? Не е много трудно. Не. Ама чекай, съм такова бог, че се намира веднага. А пък... Какво си? От какъв зора ти казвам? Лесно се намира. Не се намира. Да, лесно се намира. Аз миналия път ти казах, че съм букшелф. И ти ме намери и ме уби. Сега на другата игра ти ще ми кажеш какво. Аз съм се намери. Много. О, пингвин. Що удреш в тия стетя там? Що удреш в тази стена, бе? Не съм такова блокче. И да, спри са криш. Няма да изляза. 20 секунди! Айде сега с малко излизам. Пингвин. Чай да нека да стана 6-7 секунди тогава. Браточка! Ехо! Обърни се! Здрасти! Тая се джойна. Хора, ще изиграем последна игра и след да свършвам изора. Ко стана, братачка? Тъй, не се чакаме. Чакаме. Три 35 секунди. Опа! Не, няма да. Бе! 20 секунди. Не, 25 де. Виждаш ли? 24. Не ги брои, че гадно. Сега се падна сикър, не мога да се падна вече 3 пъти хайдърс. Да, това аз ще падна за пак сикър. Не, аз се падна сикър, ще видиш. Защото вече би трябвало да се падна, играем 2 игри вече. Добре, няма ли... Гъс, само ние сме в този сервер, виж. Не сме само ние, в тая... Не, в тая арена сме само ние, иначе... аз... Стига бе, пак се падна сикър. Да, виждам. Горкия Кристиан. Да, ама аз не съм много хубаво блокче. Да, точно намериха на тази арена. Нали, аз мразя тази арена. И аз много я мразя. Ти какво блокче си? Да знам какво търся сега, че намерих което... Не е много тъпо. За мен е лакеве. Виждаш ли? Виждах та. Вече не. Сега? Не. Да. Стига, бе! Ето ги! Ами добре хора, мисля това да е от нас, аз бях Иво 01. Пак си на коваля, човек. Аз бях Иво 01. Тук до мен беше Кристиан и до втори епизод. Чао!